Ако си помисли, ще поговорим и ще се разберем. Симона е умна жена. Може да прояви разбиране към всичко. Дано разбере тогава. Да. Здравей, Сол. Здравей, Тял. Здравей, Малу. Аз ще тръгвам вече. Заповядай, когато искаш. Добре, добре. Много. Не искам, но се вълнувам. Щом видя Сол, се вълнувам. Света Богородице, знам какво е да се вълнуваш и да не го искаш. Вече го изпитах. Дона Неута, когато отиде в Рио де Жанейро, започнах да си мисля, ще чакате голяма разправия. Да, знам. Здравейте, как сте? Какво има? Само поздравих. Нищо повече. Върни се. Стой тук. Защо ме правиш за смях? Риовалдо се предаде на малката. Не му позволява да мръдне. Нали, Жулиния? Много е влюбен явно. След родеото в